Ами, красота! Какво да ти кажа? Как по-добре да започнем един видеоурок от тази гледка? Шоколад 10 парченца. Сега разбира се, че ще си вземем едно парченце, нали така? Тъй като тук имахме общо 10 еднакви парченца и взехме едно от тези 10, тази част се нарича десетина или десетинка. Всяко едно парченце от тези 10, които имаме, представлява десетинка от цялата част, от целия шоколад. Ето още един пример. Тук имаме един кръг, който е разделен на 10 равни части. Представи си, че това е пица и сте 10 души приятели, като всички 10 души трябва да вземат по абсолютно еднакво парче пица. Всеки ще си вземе по едно от тези 10 парчета, като всяко парче представлява десетинка от цялата пица, от целия кръг. Десетина я отбелязваме по ето този начин. Като го видиш това, да знаеш, че става въпрос за десетина. Как го използваме сега? Ето първи въпрос. Колко е десетина от 200? За да намерим колко е десетина от 200, 200 трябва да го разделим на 10. И така получаваме 20. 20 е десетина от 200. Можем да го запишем и така. 20 е десетина от 200. Колко е десетина от 990? По същият начин. 990 трябва да го разделим на 10 и получаваме 99. Ще го запишем така. 99 е десетинка от 990. Ето такива задачи ще имаш много нататък. Следващата задача е тук да откриваме каква част от фигурата е отцветена. Имаме един квадрат, той е разделен на... Трябва 700 да разделим на 10, получаваме 70, така че десетина от 700 е 70. Десетина от 550 е, пак по същият начин, 550 го делим на 10, това е 55, така че десетина от 550 е 55. Десетина от 50 минути е 50 минути, трябва да ги разделим на 10 и получаваме 5 минути. Така че десетина от 50 минути е 5 минути. Десетина от 120 кг е 120 кг. Сега ги разделяме на 10 и получаваме 12 кг. Десетинка от 120 кг е 12 кг. Това е. Последна задача, текстова, много важна, наистина много важна. Малко по-трудна, но наистина и с такива трябва да можем да се справяме. Дядо Кико отглежда овце и крави. Кравите са 3. Те са десетина от броя на овцете. Колко общо овце и крави отглежда дядо Кико? Дядо Кико гледа овце и крави. Да си запишем сега. Кравите са ни казали колко са? 3. Толкова гледа. Овцете колко са? Сега. Казано ни е, че кравите са 3 и кравите са десетина от броя на овцете. Да си го помислим сега още един път. Кравите, които са 3, са десетина от броя на овцете. Щом 3 крави представляват десетина от всичките овце, значи общо овцете са 3 по 10, 30. Сега ще го погледнем още един път внимателно. Само да запишем. Всички овце са 30. Кравите са 3 и те са десетина от броя на овцете. Така че овцете, щом са 30, за да намерим десетина от тях, делим на 10 и получаваме 3. 3 са точно броя на кравите. И така, питат ни колко общо овце и крави отглежда дядо Кико. Кравите са 3, овцете са 30, така че общо 33.